Здравейте, това е моя клип от моето завръщане. Сега ще играем една игра, която се казва 100 дни оцеляване в морето. Буквално никой не идва при мен. Аз искам да играя с някой. Аре бе хора, къде си? Къдя си тила? Не знам, защо не става да влезна да играя. Ето идват някакви. Аре бе, ще почваме ли? Защо ме вади оттам, не знам. Аре бе. Ето хора, тук съм с една жена и някакъв друг дойде. Аре бе брат, елате, какво нагледате като някакви идиоти? Идвайте. Айди бе, айди, излязайте, ще ви пребия от бой. Накрая, писна ми. Писна ми. Дайте и се чувствам в момента, гайс. И не съм фен на жалки антилопа. Виждам, ще чуете моя английски, защото сега ще включа чата. Явно хората не им са говори с мен. Аз явно ще бъда по храната. Взих батерия, не знам за какво ми е, ама. А ето за какво си я работа. Ти ще го сложа тук да крафтвам. Тия неща ги взимам. Ай, тия неща ли са тук? Дори не знам това за какво ми е да ги прибивам. И хора, аз в момента правя само ни по-хубав. Надвих дъска. Още една дъска. Още една дъска. То спа къде отива, бе? Бах ти ма умника. А, то с намери нещо яко е. Браво, луд. О, какво става, бе? Оу, пиратчета идват хора. Май. Трябва да се подготвим тази вечер за атаката. Давайте хора, давайте! Избихме ги! Бой! Направо да ги приключим. Идвайте, Никола, колкото искаме ще ги приключим. Давай. Ало, брат, има битка, това ми са такова. Ало, биса е педал. А така да я извинявам за тази дума. Но в това пък ми звъни. Снимам, той ми звъни. Ебах тъпанара. Хора, между другото не знам какво да правим сега. Мисля да крафна нещо. Това ще крафна, гайс, не знам какво е това, но просто ще го направя. Това мисля, че е за спане, ако някой умре. Да, това май е за спане. Тъй като това е вдъхновено от Рафти и от тази игра.
и от 99 нощ, която умря напълно. Напоследък, гайс, никой не играе тази игра. Поне аз така съм забелязал. Тая игра няма вече. Хора, между другото, трябва да слагаме малко и такова и огън. Няма да бъде лошо. И желязо. Супер. Туря го тука. Мале, това намери стол. И аз намерих. Не знам какво правя, ама правя нещо. Това огипя. Туря го тука. Мале, хора, намерих съкровище. Мале, получих пари. Планкове, това ни е много нужно и добро. То огън не изгоря, гайс. Трябва да слагаме дърва. Взех един стол. Мале, колко планка даде това. Патато взех. Какъв този е? То и магазинче. Добре, какво да взема? О, майко, мога да взема такова. И мога да взема и пистолет. Маля, аз станах направо неубиваем. Ям. Да имаме за ядене. Аре бе, взех го. Ще снимам още около 3 минути, хора, защото просто имам забрана от YouTube да минам 15 минути, а на мен и без това не ми се снима много. Просто, хора, не знам, нещо съм, не знам, не ми се снимаше много видеа, но сега ми се снима, защото не съм го правил доста време. А и без това ми е мечта. Не искам много да го правя. Просто не знам какво ми стана. Тия дни не исках да снимам видеа. Това месец де. Мале, колко неща събирам с тази лодка. Мале, хора, аз станах направо милионер. Връщам се с плячката, аз няма какво да кажа. И оставяме нещата тук. Не знам за вас, хора, но аз с моите съотборници сме перфектен колектив. Дайте да си взема този турбата. Нощта настъпи, май пак ще ни атакуват. Ние сме нещо като разголени момиченца за те пират. Само идват за нас. Ама пак идат. И говна. Бийте са! Ама майко, тази стана без глава. Направо им скачам. Ама, ще умра. Чакайте да взема яхтата. Че ще взема и цяла да я изгубим. Да се завърна при моите гнута. Риба! Фатя риба! Ама, каква риба фатих?
Чакайте да го взема това, че това ни е много нужно. Маречи, колко неща взех. Аз ще ходя с яхтата. Тък му с моят приятел. Добре, хора, събрах доста неща. Майко, тия са много прости. Що направите тук неща, бе? Който и? Маля, с колко неща фатям. Накъде, бе? Я се връщай. От тук ще ги взем. Лових едно нещо. Между хора, забелязал съм, че в тази игра е доста по-сложно да намираш неща, отколкото в 99 нощи в гората. Например. Нищо лично. Мале, колко неща турих. Да видим какво ще фатям. Цяла дъска. Нищо не фатях. Хора, понеже нямам батерия и плюс това трябва да слушам клипа, това беше от този клип. Ако ви е харесал, дайте лайк, лайквайте и това от мен. Чао!